В началото на Приморския парк на Бургас, на метри от плажа, един емблематичен за града хотел отваря врати за близки и далечни посетители с ново лице. Представяме ви Гранд Хотел и Спа Приморец. Единственият 5-звезден комплекс в Бургас. Наследник на легендарния заморския град хотел Приморец, новият комплекс е напълно реновиран и днес посреща с нов имидж. Хотелът пленява с елегантност, стил и внимание към детайла. Разположен в морската градина и на минути от динамичния ритъм на големия град, той предлага спокойна атмосфера, подходяща за 5-звезден релакс и възможности за бизнес туризъм. Хотелската база разполага с 75 стандартни и 18 делукс стаи. Четири малки и 4 големи апартамента. Един премиерски и един президентски апартамент, които впечатляват с изискан интериор и модерно обзавеждане. В Гранд Хотел и Спа Приморец ще намерите истински удобства за вашата почивка или бизнес. Комплексът е отворен целогодишно. В него ще откриете идеалните условия за провеждане на вашето лично или фирмено събитие. Конгресният център, създаден за хора, които съчетават почивката с бизнеса, разполага с конферентна и заседателна зала, оборудвани с професионална техника за провеждане на корпоративни събития, конференции, семинари, делови срещи и други събирания по специални поводи. В лоби-бара на рецепцията или този на просторното фоайе може да си отдъхнете на чаша чай, да се освежите с тонизираща напитка или коктейл. В изисканите заведения за хранене и развлечения ще се почувствате наистина специален. В ресторант Приморец може да опитате превъзходна европейска и национална кухня. Той разполага с 115 места и великолепна панорамна тераса от 100 места с изглед към басейна, парка и морето.
Ако сте любители на средиземноморската кухня и харесвате отбрани вина, то ресторант Салини е вашият ресторант. Капацитетът на алакарте ресторант Салини е 95 места и голяма тераса с още 90 места. Пиано-бар Пърпъл пък е мястото за осамотение и романтика, където да изживеете истинската магия на бургаската нощ. Но това далеч не е всичко. За да се потопите в истински оазис на мира и спокойствието, под звуците на релаксираща музика, да усетите аромата на етерични масла и да почувствате регенериращата сила на масажите, извършени от висококвалифицирани кинезотерапевти, то посетете спа и уелнес клуб Six Sense. За гостите на комплекса функционира вътрешен басейн и джакузи, а за мълчуганите и детски басейн. За пълна рекреация е изградено и солено езеро с освежаваща морска вода и високо съдържание на морски соли, които оказват лечебен ефект върху опорно-двигателния апарат. В тайната сила на водата може да се убедите и от така наречения душ Виши. Душът наподобява топъл пролетен дъжд и стимулира кръвообращението. На ваше разположение са още биосауна, аромасауна, аромапарна баня и турска баня, в която можете да се насладите на ритуалът хамам, който включва пилинг и масаж с пяна. В професионално оборудвания лечебно-възстановителен център на Гранд Хотел и Спа Приморец са изградени 8 кабинета за различни видове масаж и рекреационни спа ритуали. За двойки или приятели е предназначен кабинетът за масаж на двама души едновременно. В този кабинет се извършва класически масаж едновременно от двама терапевти, който тонизира и стимулира имунната система, оптимизира кръвообращението и отпуска мускулите. За истински релакс посетете стаята за ароматерапия. В нея можете да се отпуснете и насладите на истински аромамасаж с различни етерични масла. Ритуалът Аюрведа включва Абхаянга и Широдара и се извършва в специално изграден за целта кабинет. Абхаянгата е масаж на цялото тяло с затоплени масла, отстранява токсините в тялото и стимулира снабдяването на клетки с хранителни вещества. Широдара представлява специфичен масаж на скалпа, който повишава концентрацията, елиминира стреса и подобрява съня. В спа центъра ще откриете и ваната на Клеопатра. В зависимост от предпочитанията на клиента, ваната може да бъде с вино и грозде, мед и мляко, екзотични подправки, ябълка или оризова терапия. Силата на вулкана ще намерите в стаята за масаж с вулканични камъни, които според предпочитанието на клиента могат да бъдат студени или топли.
Масажът има за цел да хармонизира енергията в тялото. Ваната за подводно струев масаж е създадена с лечебна цел. Това е така нареченият тангентор и е подходящ за борба с целулита. Този тип масаж има терапевтичен ефект, който се дължи на комбинираното термично и механично действие на водната струя. Според вашите предпочитания можете да се отпуснете във вана с луга, морски соли или етерични масла. В спа и уелнес клуб Six Sense можете да изживеете удоволствието от истинския тай масаж. Тайландският масаж от стари времена се препоръчва при оздравителен процес. Масажът използва стречинг техники за отпускане на мускулатурата и възстановява вътрешния баланс, като хармонизира нервната система. В кабинета за физиотерапия се намира революционният уред за неоперативен лифтинг, наречен Impact. Чрез ултразвукови нискочестотни вибрации и електропорация той отстранява целулита, излишните мъзнини и отпуска кожата без болка и риск. Уредът гарантира средна загуба от 6 см от обиколката на талията само след 4 процедури. В спа-центъра на комплекса са обособени и зони за почивка, кислороден бар, фризьорски и козметичен салон, маникюр, педикюр, солариум, лекарски кабинет и професионално оборудван фитнес център. Здравейте, аз съм доктор Ангел Енчев, специалист по пластична, естетична и реконструктивна хирургия. Специализирал съм в Гърция, Бразилия и Германия. Член съм на Европейската асоциация по естетична хирургия. В нашите болници, в Атина и в Пловдив, извършваме естетични корекции на лице, глава и тяло, както и операции при наднормено тегло, гастрален пръстен, гастрален балон, гастрален байпас. Тук, в кабинета ми в Гранд Хотел и Спа Приморец Бургас, извършвам манипулации, консултации, ботокс, филъри, мезотерапия. На пациентите, които са се подложили на интервенция или манипулация, препоръчвам възстановяване тук с апаратите за червена, синя светлина, лимфен дренаж, масажи, физиотерапия и лечебна физкултура. Убеден съм, че престоят ви в Гранд Хотел и Спа Приморец Бургас ще остане незабравим. Като допълнителни услуги за своите клиенти, Гранд Хотел и Спа Приморец предлага 24 часа рум сервис, охраняем подземен и надземен паркинг, пералня, химическо чистене, гладене, обмяна на валута, високоскоростен безжичен интернет достъп в целия комплекс, разнос на вестници и бизнес кореспонденция, трансфер от и до летище Бургас, коли под наем, такси. Ненатрапващ се лукс, аристократична архитектура и стилно обзавеждане, съчетани с перфектен сервис, любезен и отзивчив персонал, ще превърнат вашия престой в Гранд Хотел и Спа Приморец в незабравимо изживяване и приятен спомен, който ще ви изкушава дълго и към който ще се връщате често, докато един ден просто не се отбиете отново. Защото, както е казал Оскар Уайлд, най-добрият начин да устоиш на изкушението е като му се отдадеш.